Здравейте, приятели овощари, любители градинари и всички, които обичат овошките. Пред мен е круша сорт Сиси, втора година след засаждането й, на подложка Фаролд 40. Подложка, която се води устойчива на огнен пригор. И повода да снимам това видео е, че ми предстои лятната и резидба. Миналата година съм оставил 4 скелетни клона. Ето този е единия, този е другия, втория и това е третия. Като на тези двата, на този тук съм присадил Калем Новембра, а тук Калем Кондор. Калемите ми са от наско от крушата Божествения плод. За сега се развиват много добре. Тук имаме приръст, от който ще оформя втория етаж на короната. Привел съм ето този скелетен клон и този, за да имат подходящ ъгъл спрямо дръвчето, спрямо ствола на дръвчето. И така, значи крушата си обича така да си прави литорасли, които тръгват силно нагоре. На нас такива не ни трябва, те само вземат от хранителните вещества и не залагат плодни пъпки. Затова ще се отървем от тях. Както съм казал и в други видеа, няма да ги режа целите, ами ще ги скъся на 2-3 листа. Като отново ще повторя, целта ми е да образуват евентуално плодни пъпки. Ако не образуват и тръгне нов литорасъл, ще ги съкратя по същия начин. И този. Така. Тук продължението на скелетния клон ще го скъся на външна пъпчица. А тези двата, този и този, ще ги скъся така, че да са с по-малка дължина от водача, за да не са му конкуренти. И отново на външна пъпчица. Този е малко по-нагоре. Да кажем нещо е такова. Този също ще го скъся на външна пъпчица. Така, с този клон приключих. Тук, както казах, е присадката Кондор. Този расте силно нагоре. Отново по същата схема. Този е мъничък, ще го оставя. Този също ще го оставя, тъй като дължината му не е толкова голяма. Така, с този скелетен клон, пак по същата схема, на 2-3 листа. Този също... Не, този ще го оставя. А е този. Така. Тук виждаме, че това клонче се опитва да бъде конкурент на скелетния клон. Затова ще го... За сега само ще го съкратя. Няма да го махам целия. Е така, да кажем на 15-20 см. Тук имаме един много хубав пръст от 50-60 см, така че на външна пъпчица, като долу-горе съблюдавам височината, на където съм рязал, да бъде сходна с тази височина на предния клон. Този някой баблечка го и съкратила вече, за сега няма да го закачам. И така по този начин първият етаж е оформен. Сега тук има един, който е прекалено близко до първия етаж, така че ще го съкратя и него. Така, тези късите ги оставям, надявам се да заложат плодни пъпки. Втория етаж имам ето един, тук е втори, трети и четвърти, които са на много добро разположение, съвпадат с пространствата между
долния ред, така че те ще ми бъдат бъдещия втори ред. Тук леко съм го наклонил. По същия начин ще направя и с тези. Така, значи казахме, че този, това ще го съкратя. Той без това е конкурент на централния водач. Направо си го отрязах. Така, тук отново на външна пъпка, бъдещ скелетен клон. Тук отново на външна пъпка, бъдещ скелетен клон. Така, долу-горе на една височина да са. Какво остана? Остана този. Него ще го съкратя на 15-20 см отново. Както преди малко на друго клонче. По същия начин и това. И какво имаме сега? Имаме 4 оформени скелетни клона. Само това е мъничко, но там имам още един калем новембра и той расте слабичко. Изглежда сортова особеност, не знам. Нямам познание за този сорт. Имаме оформени първия етаж 4 скелетни клона. Втория етаж 1, 2, 3, 4. И централен водач, който също ще съкратя. Значи отраза е тук. Трябва да тръгне насам. Примерно, така. И с това мисля, че приключихме резината на тази крушка. Значи казахме само и това ще трябва да се приведе. Както и това още малко трябва да се приведе, за да образуват хубав ъгъл. И така. Съжалявам, че съм застъпал камерата по едно време с палеца си. Затова пък вие може да поставите палец на моето видео и да се абонирате за моя канал. Желая на всички плодотворна година!